Не знам за вас, но аз съм заспане под звездите. Сигурни сме. Палатките са за смотаняци. Леле, кралят на джунглите току-що ни нарече смотаняци. Добре, смотаняци, ето го нашето място. Хотел? Да. 5 звезди? Да. Ще има звезди все пак. Поне 5. Нино, това не са ли мъжете ни? Втори ми се, че казаха спане под звездите, а не спа. Една марка, много SUV решения. Ford. Открийте и новия Екоспорт.